Белодробните болести са изключително важна част от вътрешната патология. Данните от Центъра за изследване на човешкото здраве във Вашингтон са 2016 година, което показва, че от 10 причини за смърт в света, 4 са белодробни болести. На първо място, това е хроничната обструктивна белодробна болест. По прогноза, 2020 година тя щеше от пето да премине на трето място. За съжаление, още в 2016 година ХОП премина на трето място като причина за смърт. Водеща причина за хроничната обструктивна белодробна болест са именно тютюнопушенето и пасивното пушене, разбира се. На второ място това са острите инфекции на долните дихателни пътища, на трето място белодробния карцином и на четвърто място туберкулозата. В една публикация на списание Lancet се посочва хроничната обструктивна белодробна болест в най-висок процент е диагностицирана в страните, в които се влагат пари за профилактика. И от тук, оценявайки изключително голямата роля на профилактиката, ние решихме да организираме кампания за профилактични прегледи на пушачи и пасивни пушачи, т.е. хората, които живеят и работят с пушачи. Провеждахме в продължение на 12 месеца прегледи. За съжаление, какво установихме? От 437 преминали пушачи, пасивни пушачи, при 138 души установихме хронична обструктивна белодробна болест. По-малко бяха астматиците, около 10 човека, но ХОБА е по-скоро болестта на пушачите. Трима души настанихме в болница по повод сърдечна декомпенсация. 4 души лекувахме за пневмония. За съжаление, при 4 души установихме и белодробен карцином, но в късен стадий. Тези хора тръгнаха по пътя на лечението, но за съжаление бяха инопераблени. Приключвайки кампанията, направихме извода. Наистина профилактиката работи. Тя е изключително важна. Тази мисъл важи в пълна сила. 1 грам профилактика тежи много пъти повече от 1 килограм лечение. И затова решихме, че може би трябва да излезем и от пределите на столицата, да преминем на национално ниво. Имаме идея, разговаряхме и с колеги, да формираме екипи в още 2 града на страната, където да извършим профилактични прегледи. Разбира се, нашата идея е да мине изцяло на национално ниво. Надявам се да имаме подкрепата на Министерство на здравеопазването. И затова нашето послание към нашите пациенти е да не пренебрегват белия дроб. Хронично болните пациенти редовно да приемат своите медикаменти. Защото нашия опит показва, че тогава, когато се подобрят, те спират инхалаторите. Инхалаторите са тези, които поддържат доброто състояние на белия дроб. Ние, пулмолозите, отправяме послание към младите колеги. Нашата специалност е изключително ценна и високооборотна специалност. Много заболявания, не всичко в пулмологията е пневмония, не всичко в пулмологията е бронхит. Има редица заболявания, за които можем да мислим, да ги търсиме, да ги доказваме. Това е смисъла на пулмологията.